Попаднах в зоомагазин, в който две цихлиди бяха родили. Пазаха малките си, лапаха ги така, че да ги предпазят от другите риби в аквариума. Най-странното нещо, че другите риби не ги бяха изяли. А защо ли не ги бяха изяли? Защото майката, тази бялата, която виждате, пребиваше абсолютно всички други риби. Вижте как е бушонирала окото на тази другата цихлида. Направо я е разбила. Нямах възможност да взема тези цихлиди при мен и се върнах след около 2-3 седмици. Тогава вече бяха купили мъжкия, беше останала само майката и скоро щяха да пуснат нови риби и малките да бъдат изядени. Затова реших да ги купя. Купих абсолютно всички риби с целия инвентар, пясъка, водораслите, така че да се чувстват като у дома си. Гледахме ги близо 2 месеца, малките бяха станали адски големи и почти колкото майката. Затова я отделихме, понеже тя почна да ги бие. Така че вече от бебета имаме големи цихлиди. Успяхме да ги спасиме и да ги отгледаме. Който желая може да ги види